Добър ден, уважаеми зрители на Пловдивска обществена телевизия. Вторник е и започва семейното предаване «Мисия Добро семейство». С мен е водещата Ирина Милчева, педагог, психолог и медиатор. Както всеки вторник, а с повторенията и през седмицата и в празничните дни, ще можете да се включвате със свои разказани истории, споделяния, да задавате въпросите в своеобразният семеен справочник, който е свързан с предаването, и аз бих могла да ви опътя, посъветвам да споделите с мен и онова всичко, което ви вълнува, за да могат, две глави са повече от една глава, да намерим пътя днес, да намерим мира и спокойствието вътре в себе си, да сме по-осъзнати, по-уверени, по-самоуважаващи сме, да сме заедно по пътя. Какво по-хубаво от това? Днес за вас съм избрала темата за ревността, а чух, че днеска е ден и на редките заболявания, така че ревността можем да я причислим, казано с условност, разбира се, към заболяванията, защото понякога тя поразява животът и нанася беди в сърцата и душите на хората. Човек и добре да живее се жени. И когато се ожени, често се среща с ревността. А ревността ляга на канапето на желанието и гладът за внимание. Всичките искаме да сме избирани, предпочитани, харесвани, одобрявани, а това е в пряка връзка с комплексите, които има човешкото същество. Каква по своята същност е ревността? Какви видове ревност има в семейния и в социалния живот? Какви са уродците на ревността, като си има на предвид, че ревността е болката на любовта? И днес ще разширим тази тема, като говорим и за ревността в семейството, още когато се раждат децата, ревността между братя и сестри, ревността между партньорите, ревността между снахата и свекървата, снахата, съпругът и родителите от едната страна и родителите от другата страна. Всички онези подозрения, страхове, упреци, които са свързани с ревността, а в сърцевината на ревността е желанието ние да сме избирани, предпочитани, защо ти трябва другите хора, когато имаш мен. Но ние хората имаме нужда от различни другари по пътя. Не говоря само за любовници, за приятели, не. Говоря, ние имаме нужда да се срещаме и да разговаряме с различни хора, и ако това стане проблем на нашия партньор или на нашите родители, които искат да ни казват с кой да се срещаме и които така или иначе ни ограничават, тогава дилемата е какво да правя. И сега е моментът хората, които са се срещали с ревността, а сега са зрители на Пловдивската обществена телевизия, да позвонят и да зададат своите въпроси, свързани с феномена ревност. Жана Моро казва, че ревността е една от огромните болки на любовта. Отново ще я повторя и ще кажа кой всъщност е казал тази мисъл. А има ли любов без ревност? Хората веднага биха задали този въпрос. Да, много хора изживяват любовта си без ревност. Много хора, които имат щастлив семейен живот, не са се сблъсквали с нея, но са наблюдавали в свои приятели колко страдат и се мятат, че партньора им погледнал друга жена, че партньорката им се увлякла по друг мъж, че половинката си контактува в социалната мрежа, в късна доба и така нататък, и така нататък, че половинката участва в изяви, в службата, ходи на вечеринки. И трябва да ви кажа, че наистина се въздига една ревност в душата на другия човек,
и той се измъчва. И тогава можем да го причислим, като да му сложим определението, че такъв човек е ревнивец. И всъщност, що е ревнивец? Това е човек, който се съмнява в любовта на другия и понякога може да я унищожи чрез това съмнение, чрез постоянното си подозрение. Дали съм обичан, дали съм предпочитан, дали съм търсен, дали съм титуляр. Има обаждане. Добър ден, в предаването сте мисия Добро семейство. Ало, добър ден. Добър ден. Аз, моето изказване ще почива на мисъл на следната фраза. Всеки съди по себе си. Ревнивецът съди по себе си, ако той кръшка, ако той изневерява, витай му в главата, че това върши и неговата половинка. Така че зад любовта трябва да стои верността. В този живот има много съблазни, има много ситуации, при които ако не натисне спирачките, си в пропаста. Съблазънта е моментна, удоволството е моментно, но последствията са страшни. След като ти си един път си излъгал своето другарче, ти вече си половин човек. Ти вече си никой. Ти нямаш моралното право вече да съдиш. Зато и зрители, които нямат перачки, хубаво да си. Благодаря ви за включването. Казахте много мъдри неща, които са свързани точно с това, че всичките имаме съвест. Ревността е дълбоко свързана с свободата. И когато предадем другаря си, това оставя отпечатък. Благодаря ви за умните думи. Има ново обаждане. Добър ден, в предаването сте мисия Добро семейство. Добър ден, добър ден. Включи се късно, фанах последните думи, но желая да споделя с вас и с останалите зрители за моите такова спомени или опити или житейски, както бе. Ще бъде колко си може по-кратък. Така, аз съм дядо Владо на 92 години. С моята покойна съпруга се запознахме като бригадири в 1949 година, като абитуриенти на младежка бригада. Така, продължи ни дружбата в обща компания. Тя ме чека като войник 3 години. Върнах се в 55-та година, 56-та година сключихме брак. Така, живяхме сравнително спокойно, добре, правихме си взаимни прошки, така да се каже, за дребни прегрешения. Това е нещо нормално. Сега, моята професия беше такава, че аз отсъсвах от къщи, не само от Лодив и от България, за седмици, даже и за месеци. Бек международен шофьор. И пътувах, тя се каза, по половина свят. Аз вярвах на моята съпруга и тя вярваше на мен. Роди ми двама сина, отгледаме ги, деца каза, живяхме добре. Сега, да ви кажа откровено, аз имах пълна вяра в нея, както и тя в мене. Но, подчертавах така скромно моята обич към нея, както и тя към мене. Но да ви кажа, учителския си опит, ми се струва, че трябва и мъже, и жената да проявяват към другия партньор известна ревност. Това е, така да си каже, гъдъл. Това го има при животните. А впрочем, човека е едно висше животно. Да, нали? Знаем го това. Да. Виждали сме и от природата, и от филмите, как, нали, мъжкарите защитават женските при ухажвания от други мъжкари. Да. Така, това е при нас. Но всичко трябва да бъде в рамките на благоприятното, на нормалното, на резонното. И това е един, според мен, начин
да подчертаеш своята обич към другия. И внимание, как се казва. Сега, не съм проявявал излишни такива, как да ви кажа, прояви насилна обич, било пред, само след, с нея, когато сме делили при компании и така нататък, но да. За жалост аз и доказах в нейния сетен час, че съм я обичал и съм я ценял като човек, като другар. Тя заболя от рак на черния дроб за година и половина. Аз направих и невъзможното в 6 болници, от които 2 в София с 2 операции. Стигнах да я заведах при министъра Гайдарски за преглед. Също така и при академик Мечков в София. Нали? Обаче при тези операции, които направихме, не можахме да я спасим. И в последния момент бехме двамата в къщи, неделя беше, и аз съм надвесел над нея, защото тя беше съзнание, но последни сили. Тя ми с две ръце ми пригърна лицето, аз също нейната, и последните думи беха: обичам те. Аз ми казах също, че обичам, и ми каза: пази се, пази децата. Е, от тази по-голяма благодарност или печалба, така се каже, която получих от нея, вероятно и тя от мене, и ще я пазя не само до край на дните си, а и на ония свят. Благодаря за вниманието, много се извинявам, че бех дълго говориш. Всичко най-добро. Благодаря ви. Вашата история е вълнуваща. Вие споделихте, че сте били разделени, че сте останали верни, но разделени в този смисъл на думата във връзка с работата, когато разделата в семейството е с цел прехраната, тя е съгласувана и тя сплотява хората, а не ги разделя, и тя ги кара да пазят верността си. Това е една основна традиция в българското общество. И когато има разбирателство, вярност, да, има и ревността като гъдел, шеговито казано, партньорите могат да се шегуват, може да се подхвърлят слова на закачка, аз те ревнувам и внимавай какво правиш, но доверието е мостът, който е истинско съкровище в една дълготрайна връзка. Благословени сте, че сте били в заедност, вярност и почтителност един с друг. Има ново обаждане. Добър ден, в предаването сте мисия Добро семейство. Ти, госпожа Милчева, Петра Меч на телефона. Да, здравейте. На тято Владо искам да благодаря за това хубаво. Това може да преди добавя един хубав сериал. Да. Много ме трогнах ти с думи за вашата съпруга. Да. Аз съм, не съм на 20 години, 50 годишни брак се направихме на 6 август с моята съпруга. И в много заведение за децата, мъжката седнах ни там, да се почерпим да послуши. Да. Той е велик празник за мен и за съпругата ми. И седнах ни, лапдах ни, обвинихме някои така спомени и децата: татко, награждаваме с майка карайски залотилици. Турция, Гърция и към татко в България. На Пампоро или Виниград, при много условия, че аз вече съм на години, виждам доста шофьорска била, като дядо Владо. Да. Няма закарати. И една сен се беше наградата, мен, съпругата и внучката да отиде на Пампоро в хотел Орфей. Много нямам благодарност, не мога да кажа, даже очите са влажни вече. Да, да. Благодаря ви. Благодаря ви, наистина. И признателността на децата, когато я получим, освен че имаме връзката в партньорството, това е истинска награда, истински приз, истинско признание от нашите деца. Те ни благодарят за нашата лоялност и вярност един към друг, а партньора също цени нашата вярност. И ако се появи ревността, семейството може да се справи с нея. Ревнивецът, продължавам да говоря за ревнивецът, е в емоционално състояние и телесно състояние, което се опира на различни въображаеми страхове и се подхранва от тях. Има хора, които осъзнават и си признават, че са ревниви. Възможно е човек, изпитващ такова чувство, да се срамува от него, защото то често предизвиква агресивни и разрушителни фантазии.
Например, агресия срещу себе си, агресия срещу партньора си, агресия срещу съперник. И хората започват да се следят, хората започват да се гледат с други очи. Аз бих казала, че ревността е много близка до враждебност, болестна към другия партньор. И най-прекрасната връзка, уважаеми зрители, се износва от ревността. Често ревността става бич на любовта, носи страдания и понякога за нея няма лек. Ревнивецът не може да се успокои. Ревност се изпитва обаче главно при любовта, която е потребност, а не любовта, която е желание. Когато искаме да притежаваме 100% човека, с който живеем, а не да му служим, не да се наслаждаваме на връзката, ние искаме да разполагаме и телом, и духом с този човек, без значение той дали се чувства добре с нас. Ревнива се е себичен. Той иска наслади само за себе си с този човек. А не може да допусне, че в един момент може да бъде разлюбен. Не може да допусне, че в един момент другия човек му трябва малко време и пространство да се зареди от дългото съжителство. Защото и най-дългите бракове, знам, че слушателите на Пловдивска обществена телевизия, повечето имат дълги бракове, познават тайните на брака, секретите на брака, знаят, че понякога един партньор има нужда да се почине от другия партньор и обратното. Защото при това пренасищане могат да се родят конфликти, дразнения, разговори на висок тон. Това не означава, че семейството се разрушава. Това означава, че имаме нужда от промяна, почивка. Имаме нужда да отново да си заредим батериите, както детето, което е много уморено от игри, трябва да си почине, трябва да се наспи. А който е бил влюбен, знае радостта и безпокойството, очакванията и разочарованията, въодушевлението и това да се чувстваш потиснат. Те отцветяват любовната страст. И изобщо любовното чувство е, като че ли се люлееш в тази емоция. Ако се намеси ревността, към всичко това, уважаеми зрители, се прибавя силно страдание. Източникът на ревността е в неизбежното откритие, което прави човек в първите години на живота си. А именно, че той и тя не са единствените хора на света. Че майка му вече го е предала, казано в кавички, че е дарила любовта си на другото дете, на братят или на сестрата, или пък на бащата, който е по-могъщ, и главно притежаваш самостоятелност и средства. Понякога децата ревнуват майката или децата ревнуват бащата от майката съответно и разбират, че другия партньор колко е важен за майката или за бащата. Той притежава средствата, той е самостоятелен, той е могъщ. И децата го чувстват в емоцията си като предателство. Това предателство е именно причината за страха, че ще бъдем изоставени, че няма да си намерим никого в този труден свят, самотен свят, че няма да ни признаят, че сме добри и качествени хора, че ще бъдем забравени, че ще бъдем запратени в пустошта на живота, без да сме свързани с никого. Много хора се страхуват от самотата и смятат дори, че не заслужават да бъдат обикнати. Или ако обичат, че ще се появи съперник. И така се ражда ревността. Ревнивецът може да няма дори реална причина за ревност, ала ревнивецът несъзнателно ще намира нови поводи да ревнува, защото ще черпи от това чувство цялата енергия, необходима му, за да оцелява. Той е свикнал със своя комплекс, че може да бъде измамен, излъган, той е подозрителен, той се страхува да остане сам, той в никакъв случай не поддържа доверието към партньора си. А вие знаете, че когато двамата в семейството се разберат да са вярни и лоялни,
че не биха приели отворени връзки в рамките на брака, когато те си признаят свободата, ако са щастливи да останат във връзката, но ако са нещастни да продължат, трябва да ви кажа, че тогава по-вероятно е партньорите да изберат да бъдат верни и лоялни един към друг, отколкото да продължат да бъдат Ергени и Моми и да съгрешават или да опитват, както искате го наречете, и да експериментират с нови и нови хора в живота си. Много често семействата избират да са лоялни и верни един към друг. Ако това не се случи, уважаеми зрители, тогава се ражда ревността и те взимат решението дали да останат в тази връзка и да страдат в нея. Заповядайте в предаването с емисия Добро семейство. Извинявайте, че втори път взимам думата. Така се наложи, че са прекъсна разговора. Има, в съвременния живот има много предпоставки за изневерие. Знаете ли, прибирам се от кошарата сутрин в 5 часа, около 4-5 часа. Първите хора, които срещам, млади жени отиват на работа. А мъжете им хъркат в къщи. Кой ще ги посрещи тези жени? Зиновода, бригадира, директора, началника. Ето, предпоставки за изневерие. А мъжът си хърка, хърка, обаче бригадира, напарфумиран, наперен, отпочинал. Така че съвременния живот е предпоставка за много изневерие. И най-впечатление ми направи, аз имам студентски брак 48 години. Най-устойчивите бракове са студентските бракове в момента, които са създадени, например, преди 80-та година. Да. Всички мои приятели, само един има студентски брак, който се е развел. Всичко друго си имат, си държат семейството. И искам да кажа и следното. Тези контакти, било то приятелски, колегиални, това е една къща с отворени врати. Ама всички врати отворени. И знаете ли, че недоброжелател може да се влезе, от която врата се иска. Зато и моето мнение, че семейството трябва да бъде що годи малко капсаловано. Определен контактите с външни лица, било то приятели и колеги, трябва да бъдат що годи малко или много ограничени. Тези запои, мъже и жени изпаднали в несвяз от алкохол, пък вече има и други мрави. Не знаете при тези условия какво може да се случи. Да, да, да. Това са предпоставките за ревност. Да, да, да. А да ви кажа нещо страшно от моите години. Това говоря преди промяната. Един мой колега накани на рожден ден. И по време на рождения ден предлага жена си на началник. Виждам му как се прави на пиян. И в понеделник бъркам, какво правиш ти, бе? Как ми това срамя? Отговора беше страшен. Още от тогава разбрах каква измет съществува по света. За по-добра работа, за да ни работи, предлага жена си. Това ако ни е сводничество. Долно, отдолно най-долно. Да, да, да. Зато и просто искай да споделя неща. Да, да, да. Изневерите ни са днешни, ни са, но днешната ситуация, днешния живот предполага много изневери. Да, да. И най-потърпевши децата, те усещат. Да, да. Усещат, че здравата почва под краката им се клати. Това е като земетресение. Че има проблем. Те най-много усещат, че нещо между майката и бащата не бъде. Да. Аз съм благословен от Бога, че три поколения пред мен не се е говорило за развод. Прадядо ми, дядо ми и баща ми. Да. И има сигурност. Да, сигурност. По най-доброто за децата е да чувства сигурност. Да. Вкъщи. Добър пример. Това е. Да.
Благодаря ви. Темата, която засегнахте, е свързана с грижата за семейството да има мир и сговор, да е в благосъстоянието и разбирателството, да има защита, да се чувства защитена жената в семейството. Това са неща, които наистина предизвикват у мен уважение. Те са свързани с българските традиции и обичаи. Ние се грижим за семейството си. Ние инвестираме във връзката си. Ние от сутринта, ставайки, казваме на партньора си какво да направя за теб. Това внимание, тази инвестиция във връзката, това създава едно чувство на уют и чувство, че си защитен. Да, българското семейство трябва да се чувства там човек добре и защитен, защото вратата наистина е затворена пред хората, които искат да го разрушат, да се подиграят, да се погаврят или да се експериментират по някакъв начин с чувствата на хората, които са в свещен брак. Заповядайте в предаването с мисия Добро семейство. Ало? Чувам ви. Добър ден. И аз бих поискал една на парфюмирана бригадирка да ме посрещи рано Сабалян, обаче да е парфюмирана с някой скъп парфюм, а не като една комшийка, къде имам тук, като се парфюмира и като слезни и отварям всички прозорци, течения, че не мога да се живее в коридора. Да, да. Не мога да мини просто. Сега, като сложим на една страна така майтапа, сега какво да кажа. Значи, няма нищо хубаво от това. Първото, ние имаме един изхващане, че ако няма ревност, няма любов. Ето такива тъпи народни изхващане. Значи, нищо хубаво няма в това усещане, то не е чувство. Това е нещо ужасно. Първото, което води само до отрицателни последици. Значи, първото, което има някакви отклонения. Някакви отклонения, някакви страхове, те са най-различни страхове, които предизвикват тия неща. Може има и други психически отклонения. Освен това има чувство за малоценност в практически положения и това го има някъде на този, който го изпитва. Другото, което е, не са равноправни партньори, това при всички положения и това го има. При равноправни партньори надали ще се стигне до там. Четвърто, какво да кажа? Да. Няма равноправие, няма такова. Различни са дефицитите в общуването, в брака, да. Не, друго исках да кажа. Значи, чакай, че му прекъснах, ти забравих какво трябва да кажа. Най-важното къде е? Най-важното е, че... Чакай да видим какво беше, бе, че ми свърчал главата. Да ви помогна. Не, тя се сета. Това са елементарни работи. Да. Всъщност, значи... Да. Благодаря ви за включването. Наистина има белези във връзката, които показват, че тя е устойчива. И сигнали, които говорят, че нещо се случва. Особено когато и предишният зрител каза, мъжът предлага жена си на началника, за да има по-добра работа. Това наистина е нещо страшно, защото когато единия предава, продава другия, тогава за какъв брак говорим? Това прилича повече на сделка и забележете, което е близко до криминално деяние, според моето мнение на специалист. Тоест, трябва да ви кажа, че когато се е разпукал брака и не само няма ревност и като гъдел, като закачка, ами има и предлагане, тогава този брак няма да съществува, защото отваря душевни рани в душите на хората. Но да се върнем и на ревността, откъдето тръгнахме, главната отлика, уважаеми зрители, на ревността е, че се захранва от нещо въображаемо. Нещо, което може и да не се случи или не се е случвало, но единият партньор така тормози другия партньор, че другия едва ли не решава, така и така ме бият, наричат ме с обидни думи, аз наистина ще му изневеря. Въображението на ревнивеца измисля такива неща, изживява такива страхове, които могат да се сравнят
уважаеми зрители, с вътрешно торнадо или тайфун. Ревността има обсебваща сила. Напразно би било да опитваме да утешаваме един ревнивец. Той или тя, ако е ревнивата жена, непременно се връщат на някоя подробност, дума или постъпка, която го тормози и разрулява като мощно земетресение. Там акцентира, там повтаря, там е зациклил. Ревнивецът смята, вярва, че е отхвърлен, че е унищожен. И ако разговаряме с такъв човек, уважаеми зрители, той е ненаситно любопитен да узнае с хиляди подробности това, което би могло да се случи между другия му партньор и евентуално съперникът. Заповядайте, в предаването сте мисия Добро семейство. Добър ден! Добър ден! Има и такъв случай, когато е психическо разстройство. Има хора, които са живяли в такова семейство на хора, които са пред развод, след това са се развели. И това е останал много сериозен белег в тяхното съзнание. Въпреки, че те ни кръшкат, ни изневеряват, те болезнено ревнуват своите половинки абсолютно без основание. И това е много лошо нещо, тъй като това е психическо отклонение. За съжаление съществуват тези неща, а пък ревността е различна в различните общества. Зависи от морала. Вижте при мюсюлманите, там е много тежка ревността. Там някой, ако погледне жената на някой мъж, той, нали така малко по-сериозно, той изпада в ужас, въпреки че няма въобще право на това нещо, тъй като няма предпоставки. Аз съм чувал, че пък ескимоски, ако ни приспи с съпругата си на съпругата му и си на гости, това е повод за обида. Ето вижте, нормите на поведение в това общество пък са други. Да. Сега, в патриархалните общества, по-сериозните, както тук в България и така нататък, ревността е по-силна, но в държавите с по-голяма демокрация, ето виждате на Запад, там съществува ревност, но много не се обръща внимание на този елемент. Така че нещата са много сложни и когато говорим за ревност, трябва да определим в какво общество и какви са моралните принципи на това общество. Благодаря. Да, благодаря ви и слушах ви с интерес. Така толкова логично и смислено казахте нещата. Същевременно обаче аз само ще допълня. Да, има значение културата, адетите, обичаите, има значение. Но нека да погледнем на нещата от идеята за свободата. Не да сме толкова свободолюбиви, свободни и разпуснати. Използвах не свободни, а свободни. Слободията е нещо друго. Нещо да се разпуснеш, да се разхайтиш. Но аз говоря за уважението към човека. Ако ние имаме подозрения към тази жена или към този мъж и го унищожава обществото, защото има само съмнение или е чул някаква клевета, тогава обществото извършва престъпление според мен, независимо каква е културата. Някой ще каже, ма защо трябва да се пренебрегва културата и религията? Защото има един божествен човешки закон, не говоря за религия, говоря за справедливост, доколкото е възможно да се каже, която ако преобладаващата част на човечеството осъжда убийството на един човек, защото друг го е погледнал, нека да обърнем внимание на тази мисъл, че всеки има право да погледне всеки и да защитим идеята на човек да не живее в чувал, както живеят в някои общества. Жените са пакетирани, живеят в едни чували, никога не виждат слънце, не излизат от къщи, нямат право да... Никакви права. Аз не говоря толкова за религии и за култури, а говоря за това, че не може един родител да е роб и да възпита детето си да не е роб. Напротив, това родителите вменяват на децата си. Ако родителът е в плен
в робство на културата, на историята и така нататък. Да, ревността може да бъде заболяване психическо, да, може да се унаследи, казано в кавички, разбира се, когато подрастващото дете е имало този пример на тази фаталистична, фатална ревност вкъщи, на това чувство, че притежаваш другия човек 100% и това повече прилича на сделка, на купуване, а не на съжителство и на връзка, където хората си допълват. Да, ревността отваря много въпроси в нашето съзнание и днеска говорим точно за това, уважаеми зрители, защото ревнивият човек изключително много си мисли, че иска да знае всичко, което се случва с неговата половинка. Ама това възможно ли е ти да знаеш точно всичко за твоята половинка? Те казват, не мога да приема, че това, което тя или той не ми даваше, всъщност сега го дава на друг или на друга. Ето това не мога да понеса, казват те и си измъчват. И всъщност в ревността съществува и детското желание да изживеем и да имаме всичко, което има другият. Съществува, уважаеми зрители, и завис. Искам това, което имаш. Само на мен трябва да го даваш. Не мисли да зарадваш и друг или друга. Ти ми принадлежиш. Така се появява и желанието изцяло да контролираш чувствата на другия, да му диктуваш чувствата, да казваш това трябва да изпитваш към мен, към другите, това трябва да изпитваш. Ревнивица заповядва, уважаеми зрители, обичай ме безкрайно, обичай само мен, откажи се от всички други заради мен, бъди какъвто съм аз и само такъв. Много пораснали хора познават вкуса на ревността между братя и сестри. Вярно е, че всяка майчина и бащина обич е несправедлива, защото тя не се проявява по един и същи начин към децата в семейството. Децата на една двойка са родени в различни моменти от историята на семейството. Всяко от децата е белязано с различни очаквания и желания, мисли от страна на родителите. Последствията от братско-сестринската ревност биха могли да бъдат смекчени, ако това чувство бъде чисто и просто признато. Да си признаем, че ревнува брат от сестрата или сестрата от брата. Това би смекчило болката, уважаеми зрители, би намалило очакванията и трябва да си признават чувствата точно такива, каквито ги изпитваме в момента, вместо да ги отричаме. Най-честата родителска грешка се състои в това да отричем, да омаловажим или да променим чувството на този, който ревнува, да го променим в едно друго положително чувство, каквото всъщност той не изпитва. Родителската ревност се появява, когато дойде, когато се роди детето. То променя вътрешната динамика на семейството. Възможно е и бащата да ревнува съпругата си от детето. По-точно, съпругът не може да понесе мисълта, че по-голямото внимание на жена му е отдадено на детето. А всъщност детето в този момент има нужда, ама и съпругът се чувства като изолиран на другия бряг. Затова много пъти, когато говоря с родилки, казвам, че и те трябва да бъдат подкрепени, и те, държайки детето, някой и тях трябва да ги държи, и най-уместно е да ги държи техния съпруг, когато те не биват да пренебрегват, да обръщат внимание и заедно да са в радостта и грижите около подрастващото дете. Има чувства на ревност и между майката и дъщерята. Има много семейни истории за това. И изобщо, уважаеми зрители, когато говорим за ревност в двойката, подчертаваме, че там ревността е свързана с желанието да притежаваш другия, да го имаш само за себе си, да го подчиниш на желанията и на страховете си. Когато семейната двойка иска да има продължително съжителство,
общ проект, много важно е да очертаем границите си, праговите на търпимост и на нетърпимост. Да се научим да казваме ясно. Това е добро за мен, това не е толкова добро, това е неприемливо. Пътят е дълъг, уважаеми зрители, за да разберем и да се справим с ревността, а семейството може да го направи. Трябва да се измине този път непременно и от двамата в двойката. Оръжията на ревнивица са непряко обвинения и вменяване на вина. Той винаги обвинява, сочи с пръстормози. Думите му са следните. Ти не ми даваш достатъчно, не ми обръщаш достатъчно внимание, ти си егоист и мислиш само за себе си и за своите интереси. Другото оръжие на ревнивица е обезценяването, дисквалифицирането. Тогава неговите твърдения са «Аз не те заслужавам», «Ти ме избра без да ме познаваш», «Никога не са ме обичали». Когато човек, уважаеми зрители, се дисквалифицира, това също е път назад. Път, който може да донесе само разпукване в двойката, поява на напрежение и неразбирателство, а идеята е да се опитаме да мелят двамата заедно в разбирателство, вярност, с липса на ревност, обиди, обвинения. Често ревността е отчаян опит да запазим контрола си над другия и да му забраним да ни напуска. Всъщност в основата на ревността, уважаеми зрители, е ужасяващия страх от изоставяне, от загуба или от отхвърляне. Ревнивецът казва: ти не можеш да ме напуснеш, аз те обичам, затова не те пущам. Ако не ревнуваш, значи не обичаш. И ето тук, уважаеми зрители, се появява това, което казаха и зрителите. И то е следното, че някои, които твърдят, че той не ме обича, защото не ме ревнува, това е много парадоксално твърдение. Аз лично не съм съгласна, че знак за обич е да те ревнува, да те затваря, да те бие. Аз чух едно такова изказване от една жена. Тя казва: той ме бие, значи ме обича. И така нататък, и така нататък. Заповядайте в предаването с емисия Добро семейство. Заповядайте в предаването сте. О? Да, кажете. Само се допълна нещо съвсем малко. Сега, като чувство, това е, как да кажа, по отвратителност, може би второто или третото след чувството преди смъртта. Разбирате, това е едно от най-отвратителните чувства. Така че човек трябва да си мисли да, сам, да си прецени дали трябва да се товари сам с такива отрицателни преживявания. Не знам, то си има различни техники там, но по принцип искам да кажа, че нещо много отвратително и на никой не искам да не го пожелавам. Първото, което е. Второто, което е. Това, което пише в дебелата книга, в Библията пише: не пожелавай жената, мъжа там на ближния си, заедно с други неща там, допълнителни и всички останали. Които не са твои. Или къща, магарито, вола или така, и други неща. Сега, това значи, че тези, които са задумени, не трябва да бъдат пожелавани или да пожелават друг. Значи това е дадено отгоре. Това е постулат, който ние нямаме право да го нарушаваме. Нарушим ли го, наказанието е едно, знае какво. Сега и другото, което е. Щом има ревност, значи това не е истинска любов. Истинската любов не допуска ревност. Там вие може да кажете по какви са признаците на истинската любов. Истинската, божествената любов, ревност няма място за нея. Това е. Чао. Да. Приятен ден. Благодаря ви. Ами трябва да ви кажа, че ревността наистина опорочава любовта, както каза и зрителят, и наистина причинява болка и страдания. Ние не притежаваме никой човек 100%. Народа казва: ама той ти е мъж или жена, значи в кърпа ти е вързан. Няма такова нещо.
има простор във връзката. Връзката е здрава, когато хората се уважават, когато си имат доверие, когато са избрали да са си верни, а не защото са вързани с сиджимка, връвчица и никой не им дава да мърдат. Ако ги изпуснат, те много ще мърдат. Ами трябва да ви кажа, че любовта и свободата са свързани. Любовта е дете на свободата. Ние сме свободни и избираме да сме верни, а не защото ние сме верни, защото сме принудени да сме такива. Тогава и един и другия ще изневерява не защото е свободен, а защото не обича, защото не е телом и духом във връзката. А Иисус Христос казва, във връзката ние сме и телом и духом заедно. Когато изгубим партньора си, защото той е отишъл при друг, ревността може да се превърне в омраза към него или към щастливия съперник. Тази омраза може да премине в действие. И тогава наблюдаваме отмъщението. Отива мъжът на работа на жена си, която го е оставила и се е развела, и набива началника или колегата, с който според него е неговия съперник. Когато гледаме кой кого гледа в една компания, кой гледа моята жена, кой гледа пък моята жена на свой ред, кой се изявява в семейството, кой е чут, кой не е чут, чии думи в семейството отиват на вятъра, на кого поднасят хората най-напред, кои парчета от храната. Ето и тук се появява ревност. Защо на него сервират първо, а не на мен? Не ядеш ли прекалено много? Ти никога нищо не харесваш. Ето е причината за тези стълкновения на ревностна основа. Кой слага и вдига масата? Кой почиства? Това са масти, нищо не правиш. Обвиненията. Кой до кого седи на масата? Кой най-далече от кого? Или пък изказване от рода. Той ще е умен като баща си или той е глупав като майка си? Когато сравняваме децата в семейството и членовете на фамилията, прозира и нашата завист, ревност, които можем да питаем вътре в семейството и се самоизмъчваме, както каза и зрителят, че това дава страдания, човек страда и това е най-страшната болка да ревнуваш и да се комплексираш и да подхранваш огъня на ревността в себе си. Много родители си въобразяват, че са справедливи, когато правят, например, едно и също за двете си деца. Те казват, когато купувам дрехи на единия, купувам и на другия, не правя разлики. Всъщност, уважаеми зрители, с това поведение те отричат разликата, защото двете им деца нямат едни и същи потребности в един и същи момент. Един 40-годишен мъж казва, че майка му разрязала тортата на равни части, без да отчита, че той обича разликата, че той обича сладко, а брат му не. Добре е тортата да се разреже на различни парчета и всеки да се избере според вкуса. И ние даваме свободата на човека, а не искаме да се справедливи, равни парчета. Добре, обаче този човек не обича сладко или този обича пък много. Как да преодолеем ревността си и тази на другия? Това е един много хубав въпрос, с който работят специалистите, като я признаваме на първо място, като споделяме как се чувстваме и като си отговорим на въпроса защо ревнувам, като използваме хумора и смеха. Много лесно се признават нашите проблеми, нашите слабости, когато използваме хумора и смеха. Не трябва да се оставяме ревнивеца да ни диктува как да се държим и да командва нашия живот. Да осуетяваме опитите му да ни изкара виновни. Ревнивеца точно използва думи, често използва обвинения или думи, които звучат последния начин. Аз се излъгах в теб. Моите очаквания бяха други. Ти ме разочарова. Ти ме излъга. Чувствам се излъган. Трябва да ви кажа, че в този случай ревнивецът лъже само себе си, тормози само себе си и зависи от нас дали ние ще му позволим да ни върти на този шиш на ревността. При ревността винаги, уважаеми зрители, се вменява вина. Тя присъства във всички връзки,
като захранва и насочва поведението. Значи, кара ли единия партньор да се чувства другия виновен, в тези връзки се вменява вина. Но в основата е ревност. В някои връзки винаги може да се разпространява. В някои връзки вината може да се разпространява като рак и да действа като отрова. Тогава някой от двойката твърди: вечно се чувствам виновен за нещо. И трябва да го чуем. Тук има една много така оглушително звучат тези думи. Партньорът ми се кара да ме кара да се чувствам все да съм виновна за нещо. Други пък предпочитат да поднесат вината на другия. Тяхното твърдение е: показвам му, че е отговорен за това, което ми се случва. И в двата случая, уважаеми зрители, обаче, чувството за вина дава дискомфорт. И изводът, който можем да направим, е, че истинското чувство за вина засяга конкретния човек и няма нищо общо с това, което другите мислят или усещат. Вината е онзи глас на съвестта, който съобщава чрез свиване на сърцето, че сме нарушили някой вътрешен закон. Ние чувстваме винаги това. Да, когато се чувстваме виновни, имаме огризения, това обаче не ни осъжда да е така до живот. Това е само сигнал, че сме нарушили нещо като маркировка, че сме нарушили нещо в поведението си на социално същество. И ние сме тези, които трябва да си поправим, като си признаем. Но да си самовменяваме вина, което включва различни наши страхове, обезценяване и чувство за невъзможност да се справяме с живота, този самосаботаж, уважаеми зрители, наистина ни прави болни и страдащи същества, а наша е задачата да си направим, да се чувстваме добре. И аз не веднъж в много свои предавания съм говорила как да се чувстваме добре. В последните минути на предаването трябва да ви кажа, че за ревността и нейните уроци може да се говори много. Но справяйки се с ревността, когато я разберем, пред нас се разкрива огромното поле на възможностите за сближаване с партньора, за споделяне, за истинска връзка. Връзка, в която инвестираме и се чувстваме удобно и уютно. Зависи само от нас. Обичайте се, уважаеми зрители, въпреки ревността. Християнското семейство, българското семейство може да се справи с ревността и да усвои по мъдър начин нейните уроци. До нови срещи с предаването. Мисия Добро семейство.